Здравейте хора от YouTube, аз съм Фарбър с България и днеска ще снимам за чест тракера. Как да си го стиглите откъде? Така. За да си стиглите чест тракер, в смисъл за Clash Royale, да ви чета кога, какъв чест ще ви се падне. Отивате в Google Play. Сега самия Google Play ще го рестартирам. И пишете търсачката чест тракер Clash Royale или без Clash Royale и трябва да търсите иконка на Crown Chest е тази, никакви други, но аз всъщност Your Next Forge. Да, тук са по-грешни, може би. И да. Защо? Clash Chest Tracker. Може би този чест е по-добър. Не знам. Тук има 1 милион, а тук има 50 000. Тегли го този чест тракер калкулатор. Но аз сега ще изтегля и този. Ще изтегля и този. Така реде. Ако има място, разбира се. Имам, добре. Ще чакам да се изтегли. Тоест няма го чакам, като се изтегли. Ще паузирам тук. И така, здравейте. Инсталира се. Това е примерно 5 секунди след това. Или не знам. И така, и сега ще отворя първия чест тракер. Калкулатор с Crown Chest. После ще сме го така. Като ви излезе там, цъквате Next и така. И после ще ви излезе този Chest Rotation. Например, аз съм на 204. Ще съм получил 94 Magical Chest. Така. Не се водете по силверите, а по Magical или Giant Chest. Колкото сте получили до сега Magical или Giant Chest, ще отбелязвате регистър и цъкате на Chest. Например, аз после ме очаква Silver, Golden, 4 пъти Golden, 4 пъти Silver, 1 път Golden, 2 пъти Silver, 1 път Golden, 3 пъти Silver, 1 път Golden и 4 пъти и после всичко се повтаря от начало, може би. Така, това е общо казано за този чест тракер. Също така, може чест тракер. Не знам дали е по-различно. Тоест това е чест тракер, това е чест rotation. Това, не знам защо е това разликата между двете. Не знам, но аз това го ползвам. И така, това беше за чест тракера, чест тракер калкулатор с Crown Chest. Сега ще ви покажа за този чест тракер, който не съм го виждал. И сега ще го виждам за вас за първи път. Така. Тук следващите ми честове са 3 пъти Silver и Golden. После of chest till receive. Chest you already received. Добре. Да, и тук ви са месеци, да. Тук 0. Така. После тук напиша I got a chest и след например аз след 4 месеца на 4-то място ще имам Golden Chest, а пък на 52-ро място след 52 честа, 51 и на 52-ро място
ще бъде Giant Chest, след 11 честа и на 12 място ще бъде Magical Chest. Този изтеглят си двата. Много са и на мен им се харесва вече. И така. Опа. Пари, бе. Що те излизаш, бе? И дам. Аз така си ги хръствам. И така. Това беше всичко от мен за този епизод. Надявам се да ви харесал и до следващия път. Довиждане!